The Hard and Heavy Concert 3. Мястото е парк Студентски. Поводът е откриването на академичната и учебната година. На 15 септември от 19 часа ще свирят групите Ignore the Hate, Lost Sensation, Immortal Discordia, които празнуват 20-ти юбилей. Concrete ще представят своя нов албум. Abaddon ще закрият първата вечер. На 16 септември започваме с Rock Workshop от 14 до 16 часа с музикантите от The Lunch Project. Ще бъде обособена школа за музикални инструменти, барабани, бас и соло китара. Всеки желаещ може да посвири на инструментите, да получи насоки за постановка и звукоизвличане, да научи първия си ритъм на барабани или първото парче на китара. Концертът на 16 започва в 18:30 с участието на Център за изкуства Зорница, Out of Tune Project, Sprima, The Lefties и специалното участие на Светло Хипилилски and The Legends. The Hard and Heavy Concert 3.